ела да те поокъпа вътре, да видиш какво става. Яла дядовото си ми вътре мазето. Мазето. Префръга вода през тротуарите, всичко вътре влиза вода, канализации връщат, всичко връща. Колко метра имаше вода? Имаше 60 сантима вода. Погледнете настилката, къде я ториха за тротуар, къде дойде, цялата градина и за какво стана въпрос. Това реколта може да има. Това е безобразие всякакво. Не, откакто се направи тук пътя новия, това чудо е. Все е имало вода, все е имало наводнение, но такова чудо не е било. Как ще спас тук, ми кажи?